Годишният бюджет на община Шумен бе над 73 милиона лева. Според разчетите на администрацията, на глава от населението са разходвани средно по 650 лева. Община Шумен е извършила плащания по общинския дълг през 2018 година в размер на 5 милиона и 69 хиляди и е поела нов дълг за мостово финансиране по проекти от оперативна програма Региони в растеж за 2 милиона и 500 хиляди, с което салдото на дълга е намалено от 12 милиона на 1 януари на 9 милиона и 900 хиляди към 31 декември 2018 година. От данъци община Шумен е събрала 9 милиона и 900 хиляди лева, което са почти 97% от разчетите. Запазена е тенденцията за добра събираемост от последните две години. Постъпили са през 2018 година неданъчни приходи в размер на 16 милиона 426 хиляди 210 лева. Подобрената финансова дисциплина в общинските предприятия води до 95% изпълнение на приходите от стопанска дейност за общината. Освен бюджетните средства, са използвани и 18 милиона лева от европейски програми.